Уважаеми зрители на телевизия Котхелт ТВ, намираме се на прага на пика на грипната епидемия в края на януари. Ето защо повдигаме темата в рубриката "Отговорът на специалиста", заедно с моите гости, доктор Камен Стойчев и София Стойчева, баща и дъщеря, които се занимават с разработването на хранителни добавки. Доктор Стойчев вече близо 30 години в сферата на спортните хранителни добавки, вирусните и също така тези, които подобряват качеството на живота. Неговата прекрасна дъщеря София Стойчева е молекулярен биолог и също върви в посока на това да създава нови добри субстанции, които да помагат на здравето на хората. Добре дошли! Много ми е интересно дали в момента, месец януари, има вече грипна епидемия, защото около мен лично всички са болни. Епидемия, доколкото разбирам, все още не е обявена, макар че заболеваемостта се качва и в определени отделни места, като например чух, че в Благоевград има много грип А, вече започват да се движат към някакви такива мерки, забраняват свиждания в болниците, спират се женските консултации, там прегледите на деца се спират. Макар че аз не мога да скажа, че имам информация от първа ръка за всички тези мерки, просто гледам какво пише в сайта на Института по паразитология. И мога да кажа, че предимно грип А може би 2 пъти повече, или 3 пъти даже повече, колкото грип Б, Виктория. Добре, а по отношение на вирусите, има ли някакъв пик, както разбираме за грип А, така и за някои вируси, които са респираторни? И COVID също така дали има, защото и това е много важна тема. Има и COVID, но то е по-малко. Горе-долу грип Б, Виктория и COVID са на едно ниво в момента, като заболеваемост. Има от другите по-малко известни вируси, има доста много Бока вирус, някакъв нов, който и аз не го знаех доскоро. Оказа се, че открит 2004 година. Има също доста много параинфлуенца, парагрипен вирус. Респираторно-синцитиален има в общи линии, всички останали също фигурират, като почнем, аденовирус, риновирус. Общо взето това е. От тях има по-малко. Примерно на 150 човека грип А ще е 50-60 души. А от останалите има по 4, 5, 10, 2, 3, но от всички има известна заболеваемост. Така че всъщност коктейла е доста развит в момента. Възниква въпросът, трябва ли да се взимат имуностимуланти, защото обикновено превенцията, повечето хора я свързваме с повдигане на тази имунна система, така че тя да работи на по-високи обороти, може би. Да, ако мога така да... Бих отговорила на този въпрос последния начин. Сега, ние в IncMed, понеже нашата компания се казва IncMed и имаме няколко продукта на пазара, вярваме в това, че медицината помага, природата лекува. Това е нашето мото. И ние се опитваме да предоставяме медицина от природата. И поради тази причина, това, което е най-близко до природата, ние вярваме, и не само ние, много хора, вярват, че това е най-добро за вашето здраве. Баланса, връщането към баланса, пазенето на баланса в организма и в природата е това, което ни дава да сме живи, здрави и така нататък. И когато се намесиш в този баланс, в която и да било отношение, дори да стимулираш имунната система, това води след себе си други последствия. Сега, ако си човек, който има проблем с имунитета и като цяло, примерно, неговата имунна система не действа достатъчно добре, да, тогава може би трябва да приемеш някакъв вид имуностимуланти, просто защото пак искаш да се върнеш към този баланс. Но иначе не бих казала, че според мен това е добър подход, защото да, може би ще засили функцията на имунната ви система, но ще доведе до други последствия. И заради това ние предоставяме друг вид разрешение на този проблем. И не се насочваме към имунната система, а по-скоро към вирусите. Тоест, продуктите, които сте разработили, те са свързани с това да се борят с вирусите, а не да стимулират имунната система. Да,
както казах, вирусите не са живи и не могат да бъдат убити. Никъде не твърдим, че ние ги убиваме. Това, което правим е, че сме подбрали така един коктейл, пак ще използвам тази дума, от различни билки, български, азиатски, също така витамини и минерали има вътре в нашия продукт, който се казва Корвирал. И това, което го отличава най-много от другите продукти на пазара е, че неговия начин на действие не се повтаря никъде. Защото той всъщност не позволява на вирусното число да се размножава в организма, като го арестува в един момент от неговото реплициране. Тоест, вирусът, за да може да използва вашия организъм и да се разпространява, той влиза в клетката ви, превзема я, започва да използва нейните органели, изчерпва я, защото не се грижи за нейния баланс и здраве, след което се размножава вътре в нея, използвайки органелите на клетката, напуска клетката, избира друга клетка и така се разпространява. Това, което нашия продукт прави е, че щом вече вирусът е навлезнал, го спира в момента, в който той се е реплицирал. И по този начин той остава там, арестуван в клетката и не може да я напусне. И се случват две неща. Първото нещо е, броя на вирусите намалява, т.е. не се увеличава по-скоро. И така дава време на имунната ви система да изгради имунен отговор. Но тя, за да изгради имунен отговор, трябва да има информацията за това към какво трябва да го изгради, а понеже клетката е заразена, тя остава на предоставяне на имунната система да може да разпознае вируса, да създаде антителата и да се пребори с него. А през това време той не се размножава. Всъщност, това беше най-големия проблем, може би по време на COVID, че COVID успяваше да се размножи много бързо в организма. И нямаше, просто се случваше по-бързо от адаптивната имунна система да успее да се навакса. И всъщност така излизаше извън контрол инфекцията. И вие всъщност, доктор Стойчев, доколкото аз се запознах, точно в този период по време на COVID-пандемията изобретявате Корвирал. То беше всъщност идея на моя колега и съдружник в Инкмед, професор Иво Петров, който е инвазивен кардиолог, не е нито вирусолог, нито инфекционист, но просто защото тази инфекция SARS-CoV, която предизвика COVID-19, има изключителен афинитет, обича ендотела, съдовият ендотел. Това е епителът на съдовете, който той уврежда и води до много тежки, за съжаление, усложнения, свързани с сърдечно-съдовата система, въобще с кръвоносната система. Даже водеше и при някои пациенти до повсеместна тромбоза, така наречения Дик синдром, който е фатален. От него трудно се... Не знам дали се оцелява, според мен не, ако е наистина Дик синдром. Много опасно беше тази топика на вирусите към кръвоносните съдове и беше изключително тревожно това за един кардиолог, защото кардиолога работи с хора, които имат проблеми с сърдечно-съдовата система. И професора Иво Петров беше се видял в чудо, като разбра за този вирус, загуби си съня и аз си загубих съня. И той реши, негова беше дете, пак казвам, че трябва да направи нещо, поне да се опита да направи нещо, за да помогне на пациентите си, защото нямаше нищо, което да се предлага от официалната медицина. Да, само да добавя, то тогава беше някаква невероятна драма, защото никой не знаеше какво може да помогне. Не, то знаехме срещу какво се борим, но то, както казах, няма лекарства срещу вируси. Пък и не знаехме каква е клиничната картина. Тя се развиваше пред очите ни. Всеки пациент допълваше клиничната картина. Следващата. При какви първи симптоми, един човек така трябва да си даде сметка, че явно се разболява дали от грип, дали от някакво вирусно, респираторно и такова сезонно заболяване? Трябва да ви кажа, че, например, грип идва от английската дума грип. Грип значи сграбчвам. Грипът, той започва, началото му е рязко, остро, той сграбчва пациента. И като инкубационният период е 4-5 часа често. Изключително къс. А има ли някакви симптоми, като примерно да се вдигне температура веднага или температурата не е така? Силна мускулна болка, температура. Българина не обича да ходи на лекар, освен ако не е стигнал до спешна помощ.
Но все пак можем да му дадем така един, може би, съвет, какво би могъл да направи в тези първи часове на разболяването си. Най-доброто, според мен, и не само защото е наш продукт, наистина ние всички го използваме в нашето семейство, всичките ни близки го използват. Моята прабаба, която е на 100 години, буквално е на 100 години, сериозно? се лекува само с това. Жива и здрава да е. Да, благодарим. Това е единственото нещо, което всъщност наистина се насочва към вирусите. И то по никакъв начин не може да ви навреди. Не е имуностимулант, не пречи на хора, които имат автоимунни, примерно, заболявания. И всъщност действа. И ние, понеже също сме адвокати на това да се борим срещу антибиотичната резистентност, това е нашия начин да се борим срещу нея, като ви предоставяме това решение. Вместо да пиете антибиотици, да пиете Корвирал. Доктор Стойчев, действа ли с натрупване и какво количество трябва да се започне в началото като прием? Значи, защо употребата на Корвирала бих я оприличил на... Ако използваме профилактично, защото той може да се използва и профилактично, той се използва със същата рационалност, със същата насоченост, както е, да речеме, маската, медицинската маска. Кога слагаме маска? Не когато сме си сами вкъщи, нали? Когато излеземе навън, където някой може да ни зарази. По подобен начин и Корвирала няма нужда да го приемаме. Дори да имаме епидемия, ако няма да ходим никъде, си сме вкъщи, няма никакъв смисъл да го приемаме. Той няма да нагнети някакъв имунитет, да ни направи по-приспособени към самата инфекция. Ще ни направи, ако смятаме да имаме съприкосновение с нея. Тогава трябва да почнем. Тогава препоръчвам да го приемаме. Тоест, и при първи симптоми. При първи симптоми и ако ни предстои пътуване някъде. Да, при пътуване, при концерти, когато знаете, че ще бъдете изложени на голям брой вирусно число. Другата аналогия, която бих направила аз, е, че кара вируса да се държи като ваксина. Защото той спира размножаването му, но го оставя там като информация, за да може имунната система да се справи с него. Това е също нещо, което прави ваксината. Ваксината, всички знаем, вкарват вирус, малко е антилогично това нещо, но всъщност това е, което прави. Дава информацията, за да може имунната система да изработи свой отговор. На пазара има страшно много продукти, но повечето от тях действат на имунитета, повдигащи имунитета. Свързани са с по някакъв начин влияние върху имунната система. Иска да кажа нещо. Голяма бройка от тях всъщност не са чак толкова ефективни. Да, именно аз това исках пък да попитам вас, доктор Стойчев, какви са съставките, защото зная, че те са много, но има някои много така специфични на Корвирал, да. Има билкови билки, които са български. Ние сме се старали те да бъдат взети от България. От планините, най-вече. Всъщност, лабораторията, с която работим, се намира в полите на Пирин. Така че съвсем логично е, че те ги берат тези хора, които събират билки от този район. Български билки, като женско биле, глок, сладък корен. Сладък пелин. Да. Те са всичките от района на Пирин, да кажем. Да. Защо ги предпочитате да са на местна почва да се развие? Защото България е известна в световен мащаб, както това билкарите го знаят със сигурност, както и Тибет, както и Мексико, като България, Тибет и Мексико, трите ендемични района за билките. Тоест, съответните билки, които са ендемично растат, т.е. така си растат в този район природно винаги, не са пренесени от човека, там са били винаги. Те са с най-силно лечебно действие от цял свят. Тоест, други райони, в които същите тези билки се срещат, няма да са с толкова силни лечебни свойства, колкото са българските. Или тибетските, или мексиканските. Само че естествено билките в България са едни, в Тибет са други, които са ендемични, в Мексико са трети. Така че тези, които растат в България, може да се каже, с най-лечебно действие от всякъде, защото те другаде, точно тези в Мексико и в Тибет, няма да ги намерите. Да. Всъщност, другото нещо, което има, е много азиатски билки и съставката, която според мен го отличава и която много лекари разпознават като я чуят, е, че съдържа екстракт от листата на хининовото дърво. Едно време Еналгин хина, както всички знаят, е съдържал хинин. Не от листата, от корена на дървото, но понеже
листата са това, което е разрешено в момента. Това е, което сме сложили. Ние си спомняме по време на COVID, че се говореше за хинина, нали, като терапия. Да, той всъщност за корвирала беше доста популярен тогава и заради хинина. Хинина е противопаразитно, знаем, нали, силно действие има, както и много други от билките вътре в корвирал. И всъщност, ако се погледне вируса дори от тази гледна точка, той е нещо като паразит. Защото той, както казах, използва клетката, за да се разпространява. Ако не е клетката, той не може да живее. А сега, ако беше живо същество, щеше да е паразит. Ако беше жив, щеше да е паразит. Но той не е жива материя, затова не може да бъде. Така че е логично, че има и всъщност доста силно антивирусно действие. За вирусите, ако може да кажете, дали се бори и с други видове. Препарати, които са насочени, може би има и други, които са, макар че аз, честно казвам, не съм срещнал с толкова развита формула, които да са насочени към всякакви вируси. Корвирала върху какви вируси? Върху всички вируси? Върху всеки един вирус, даже бих казала, че и при състояние свързано с някакъв вид паразитология също действа, защото, както казах, има противопаразитни свойства. И при херпесните вируси дори помага. Да, имаме пациенти, които го взимат, за това знаем. Като херпес, също така, хюман папилома вируса, HPV, така наречения. Да. О, това е много ценно. При лайнска болест, също, което е, нали, вътреклетъчен паразит. Какво количество трябва да се приема, когато човек вече види, че има затихващи функции вируса, започва да се оправя? Много е важно при първи симптоми максималната доза, даже аз я превишавам лично, но спазвайте тази на опаковката. При първи симптоми 3 пъти на ден максималната доза. И вече когато започнат да намаляват симптомите, с намаляването на симптомите може да се намали и дозировката. Като е много важно, когато се почувствате по-добре, да не го спирате веднага. Защото, нали, то тогава започвате да се оправяте, но точно тогава пък сте и най-крехки. И да не забравяме, че все пак всеки вирус има своята особеност. Да. Има вируси, които са много по-вирулентни, които предизвикат много по-силни и по-тежки симптоми, макар и по-малко на брой в организма. Други, които с по-голямо количество вируси, много по-леко протичат. Така че сега корвирал не може да спре като магия всичко на... симптоматиката. Симптоматиката зависи от вируса. Да. Добре, и един последен въпрос. На какви възрастови групи може да се дава? Може ли на деца? И ако да, нямаме право да го препоръчваме на деца, доколкото не сме направили проучвания, каквито са задължителни, за да може да се препоръчва на деца, но съставките, които самият корвирал съдържа, не са опасни и вредни за децата. Тоест, всяка една съставка по-отделно има клинично проучване и не е опасна за деца. Всичките комбинирани заедно не сме направили, но просто това изисква много голям бюджет и ние сме все още малка българска компания и не сме достигнали до този етап. Но е безопасен за всички. Естествено, ако при бременност, кърмене и много малки деца и всякакви такива по-сложни състояния, е хубаво да се допитате до вашия лекар, защото все пак това е хранителна добавка, хубаво е да се посъветвате. Но по принцип няма абсолютно никакви странични действия, 100% натурален и с най-високо качество суровини. Много, много благодаря за това участие. Бяхте много изчерпателни. Беше много ценно, защото наистина е един различен продукт, който може действително да ни запази баланса в организма. Мен това много ме впечатли, че по никакъв начин не въздейства на промяната на имунната система, на нищо, просто си работи върху вируса и това да изградим имунитет спрямо конкретния щам. Много ви благодаря. Ние благодарим, че ни слушахте. Уважаеми зрители, това беше всичко от рубриката Отговорът на специалиста. Надявам се, че така сме успели да ви дадем един ценен отговор на въпроса как да се справите с грипните и вирусните състояния в този зимен период, в който естествено очакваме съвсем скоро и грипна епидемия. С нашите гости от IncMed и техните изключителни продукти можете да се запознаете и в следващи рубрики, когато ще коментираме други проблеми и техните решения.